Очаквате вие днес от всъщност нашия първото заседание, какво да започне? Да, това е четвърто заседание, като надявам се най-сетне за първи път да бъде даден ход на делото и се надявам да няма никакви, как да кажа, абсурдни искания за доказателства, които да бавят това, което съда от почти една година е обещал, че ще издаде, но поради жалба от майката не успява. Това е при временни мерки за родителските права и наслужването на детето. За мен е озадачаващо как родител, който твърди, че обича детето си и че в тази среда, в която в момента е неподходящо, така казва тя се възпротивява, нали, да бъде детето при роднините си, които го обичат и толкова много милят и чакат то да дойде обратно пак при тях. Защото момчето, моя син, беше за последно преди 2 години при нас в Русе, когато още беше в корема на майка си, когато тя беше бременна с него в 4-5 месец. И хората, които от тогава знаят, че ще имат внук, съответно племенник и така нататък, милеят за това дете и общо, как да кажа, смисъл сме 8 души, които го чакаме там да си дойде при нас, много силна подкрепяща среда, прекрасни условия в родителския капацитет, това предполагам ще го чуете. Не виждам защо някой би се противял това дете да живее в прекрасна такава среда, на село, природа, животни, всичко. Не мога да разбера как се търсят 9 кладенеца измислени неща, които не са доказани, само за да се забави съда с взимането на това решение. Към днешна дата децата къде са? Децата са настанени при родителите на ПРИО. Социалните редовно идват на проверки, децата ходят на такава психологическа подкрепа в социална услуга. Съответно състоянието им бива проследявано на професионалисти още от януари месец миналата година. И освен това те контактуват с други деца, с приятелски семейства и така нататък. И всички са с това наблюдение, че децата са добре, нали, смисъл. Аз чух по-рано майката да рисува някаква апокалиптична картина на базата на нейни, не знам, сведения, които тя самата не е видяла, нали, но твърди, че има някакви такива данни, което аз го намирам за озадачаващо, нали, смисъл, защо се измислят такива неща. Ние много добре знаем, нали, смисъл, ходим непрестанно по районните управления да даваме обяснения по преписки, виждаме какви са абсурдни. И е странно, нали, смисъл, защо продължава това нещо? Каква е целта? Какво ви дава сила да се борите толкова време вече? Аз от една година съм с детето си, грижа се за него и още както знам, че е бременна Габриела от февруари 23-та година, мечтая и мисля за това как ще пораства с мен. И това ме крепи, смисъл, че ние продължаваме да сме заедно, защото, как да кажа, бяха мъчни периоди първите 4 месеца, когато се роди, когато тя отказваше всякакъв контакт с мен, въпреки че знаеше, че аз съм предприел нужните стъпки, нали, да бъда вписан в акта за раждане. Още 10 дена някъде след раждането, тя ме отблокира във Фейсбук, аз си писах, нали, че съм предприел нужните стъпки да бъда вписан в акта за раждане и съвсем с добър такъв тон, приятелски и пожелавам, нали, смисъл, всичко да е наред след раждането. И съответно бях веднага блокиран след това във Фейсбук от нея. И тези 4 месеца как да кажа, на напрежение, на очакване да се получи призовката тук за това дело, нали, те бяха трудния период. Сега в момента, като съм с детето, ми е далеч по-лесно.